Много здравейте на всички. Темата на днешната презентация е Time of Guru и управлението на отсъствията и местоработата на служителите. Тъй като виждам, че има няколко текущи, разпределени от няколко текущи клиенти на системата, част от тази презентация може би ще бъде малко... Вече сте се запознати с информацията в нея, но все пак, за да може всички да са на една и съща страница, ще започнем с отговор на въпроса: какво е Time of Guru? Time of Guru е система, с която можете с 3 клика да заявите своето отсъствие. И под отсъствие става въпрос за абсолютно всякакво неприсъствие на работа на някой колега в нашата организация. Всички отсъствия по кодекса на труда, било то платен годишен отпуск, неплатен, болничен, отпуск за обучение и така нататък, са налични вече в системата и, да, пак потвърждавам, могат с 3 клика да бъдат заявени. Системата е достъпна навсякъде и през всяко време, като чрез мобилното приложение, което е достъпно както на Android, така и на iOS, може от всякъде да се заявявате своите отпуски. Настройките на системата са изключително гъвкави, така че могат да задоволят всяка една корпоративна нужда, която е на лице. Цената е достъпна на системата, изключително лесна е за внедряване. Рекорда, който сме постигали с наш клиент, който беше някъде около стотина служители, беше няколко часа, в които те дадоха своето потвърждение за внедряване на системата и в края на работния ден вече продуктивно използваха Time of Guru. Системата е правно издържана с всеки един член от Кодекса на труда и наредбата за съхранение на информация за служителите в електронното трудово досие, като и предлагаме автоматизация на подписването на заповедите за отпуск съвместно с нашите колеги от Борика, като в този вариант всяка една заповед бива автоматично подписана с облачен квалифициран електронен подпис на вашия управител. Имаме също така и двуфакторна идентификация, която вие може да прецените колко често и кога да бъде изпращана. Вторият, доста важен въпрос, на който бихме искали да отговорим в началото на тази презентация, е защо и кой по-скоро стои зад Time of Guru. За Time of Guru стоя IBS България. Ние сме организация, която е основана в далечната 2003 година и се състои до ден днешен от над 100 професионалисти. Офисните ни локации, т.е. имаме офиси в най-големите градове в България, но все пак повечето от нашите колеги работят от разстояние, като примерно аз съм от Русе, нашия софтуерен менеджер е от Дубай, имаме колеги, които работят дори в чужбина, отново в Лондон, в Скопие и в по-малки населени български места, например Чернича или Плиска. Като разбира се, върху този процес ще наблегнем малко по-нататък в презентацията, когато ще ви разкажем и как вече този процес може да бъде управляван и чрез Time of Guru. Миналата година направихме над 44 милиона оборот и се хвалим с това, че сме пионери в безхартиените решения. Третия важен въпрос, на който искам да отговоря, е защо. Тези цифри мисля, че сами говорят за себе си, за това какво сме постигнали до момента, тъй като Time of Guru е система основана, мисля, че през 2016 година. Така че за последните 8-9 години сме изградили една база от над 1500 клиенти, над 750 хиляди отпуски и малко под 50 хиляди потребители. А на следващия слайд можем да видим част от нашите клиенти, които също така виждам, че имаме представители от тези организации в днешната среща. Здравейте, колеги! Но няма да се задълбочавам върху това. Бих искал да наблегнем също така на проблема, който разрешава Time of Guru, а това е именно отстраняването на хартията в процеса по документов оборот, именно свързан с отсъствията на нашите колеги. Мисля, че всички сме запознати за това колко трудоемко и времеемко също така е управлението на този процес, как една молба за отпуск или заповед за отпуск бива оставена в класьор някъде по тези дълги рафтове и след това доста трудно може да бъде локализирана. Също така всички сме виждали тези молби за отпуск. Това е дори по-добрия вариант, доста по-добър от вариантите, в които на абсолютно свободен текст бива заявена една заявка за отпуск и в последствие наистина нямаме никаква възможност нито за справки, нито за настройване на какъвто и да е било процес. Като цяло, мисля, че всички сме на една и съща страница, че това е доста устарял начин за обработка на тези отсъствия. И сега ще се съсредоточим върху това какво е решението на тези проблеми и ще дам думата на Ахи, която ще ни покаже основни функционалности на Time of Guru. Благодаря ти, Делю. Здравейте от мен. Само да ми потвърдите дали виждате екрана. Да.
Така, това е стандартният екран, който всеки потребител вижда преди да достъпи системата, като това се случва стандартно с имейл и предварително зададена парола. Системата ни е изцяло клауд-базирана, като няма нужда да инсталирате нещо допълнително на вашето устройство. Както вече споменахме, Time of Guru е достъпен както през компютър, така и през смартфон, през нашето мобилно приложение. Също така, в случай, че използвате и активна директория, тя също е приложима в нашата система. Това е календарът, който вижда всеки потребител, когато се логне в системата. Държа да отбележа, че имаме различни нива на достъп, т.е. не всеки потребител вижда всичко в системата, като например настройки и справки. До това имат достъп само хората с разширени роли, като администратори, човешки ресурси, финанси и администрация, тъй като за тях е изключително важно да виждат справките в края на всеки месец. А стандартно крайните потребители виждат календара, в който могат да добавят своите колеги, за да следят кога отсъстват те, да следят балансът, който им остава от платеният отпуск, за да знаят как да планират отпуските си за напред. Също така имаме един таб за предпочитания, в който всеки може да настрои получаването на бюлетин за отсъствията в екипа си, който може да се получава ежедневно или ежеседмично на имейл адреса, с който всеки се регистрира в системата. А в случай, че някой иска да работи на тъмен режим, може да включи също тази настройка. И нека започнем с всеки един от табовете малко по-детайлно. Най-важната информация, която касае всеки потребител, е именно остатъкът от неговия платен отпуск. Ако кликна на детайли, виждам подробен изглед по години, съответно с колко съм стартирала всяка година, колко съм използвала, дали съм прехвърлила няколко дни в предходната година, дали съм използвала неплатен отпуск, болничен или друг тип отпуск. В следващото тапче всеки потребител може да види текущите си заявки, които са за бъдещ период и все още не са извършени. В случая аз съм заявила няколко дни отпуск през декември месец, като те са текущи и техният статус е одобрен. А в случай, че има нужда, имам някаква промяна в плановете си, мога да ги откажа. Например, сега искам да откажа тази поради някаква тестова причина. И тя вече не присъства в моят списък с текущи заявки и единият ден е върнат в моя баланс и съответно аз разполагам с 14 дни. В случай, че колегата е пряк ръководител, човешки ресурси или по някакъв начин участва в процеса на одобрение, който е изцяло конфигуриран за всяка организация, в бутончето, при клик на бутончето към мен, виждаме заявките, които очакват неговото одобрение. Тоест, аз в момента трябва да одобря тази заявка или да я откажа, тъй като колегата чака моето одобрение. В случая одобрявам и виждам, че нямам повече заявки към мен. Мога да видя и пълната история на заявките си по години. А в следващото тапче екип мога да добавя колеги, всеки от които да бъде с различен цвят, за да контрастират по-добре на фона на общия календар. Запълнените дати са именно периодите, в които аз самата съм отсъствала, а тук по цветове мога да видя всеки колега и типа отпуск, който той е заявил през годината. В случай, че искам да направя някаква кратка справка чисто за себе си, за момент мога да изключа тази опция и да видя само моите отсъствия. А тук, понеже следим и не само кой отсъства, а кой откъде работи, синьото и зеленото кръгче индикират именно това, като в случая зеленото е когато колегата работи в офис, а синьото ако работи от хоум офис или от друга локация. По-надолу също имаме и легенда за отсъствията. В случая запълнените в синьо са за редовен отпуск, а другите цветове индикират различни видове отсъствия. И как се случва самото заявяване? Както казахме, единствено 3 клика са необходимо за тази цел. Избирам си дата, на която искам да отсъствам и натискам бутончето Заяви. В следващия прозорец мога да избера вида на самият отпуск, дали е платен, неплатен, болничен или някакъв друг. Като за платения сме вкарали основните видове, които са изброени тук. Ако имам остатък от предишни години, мога да си избера системата да ми изтегли деня от предишна година. В случай имам остатък един ден от 23-та. Мога да посоча заместник, ако това е практиката в самата компания. Като в случая ще избера колежката Изабела. Мога да въведа някакво описание, защо ще отсъствам, ако това е необходимо.
Мога да уведомя друг колега, който не участва в процеса на одобрение, но трябва да получи нотификация и известяване по някакъв начин, че аз ще отсъствам в този ден от работа. И разбира се, мога да прикача файл, който е необходим при най-вече болничните, да речем за отпуска за кръводаряване и другите по-специфични типове отпуск. Като тези файлове след това са достъпни единствено от хората, които са посочени на роля човешки ресурси. И сега си заявявам този ден. Виждам, че той се появи в тапчето за текущи заявки и в момента чака одобрение от моят пряк ръководител Ивет. След като е одобрен, аз отново ще го виждам в текущи заявки, но статусът му няма да бъде чакаща, а одобрена. И всъщност какво се случва след това? Да речем, че аз нямам право да откажа заявката си. Това може да се случи само от човек, който е администратор или роля човешки ресурси. За тази цел трябва да вляза в справки. Тук в първото тапче виждам общите справки, виждам разбивка на всяка заявка през годината, какъв процент са одобрени, какъв процент са вече завършени, т.е. техният период е минал, какъв процент са отменени или друг статус, като виждам и такава справка за самия месец. Мога да видя разбивка по типа. Естествено, най-често сме отсъствали за платен годишен отпуск, по-малко в неплатен и в болничен. За локациите ще говорим малко по-късно, но сега искам да отделя малко повече време на детайлната ни справка. Като тук можем да използваме различни филтри, за да извлечем различна информация за самата система. Например, сега искам да видя през този месец каква част от колегите са били в болничен. В случая трябва да въведа периода на отсъствието, целият месец ноември, и да се избера съответния тип отпуск. Да речем, искам да видя болничните. И виждам, че има само едно отсъствие от този тип за този месец. Освен това, мога да видя отсъствията на даден колега. Да речем, искам да видя собствените си отсъствия в момента, но искам да видя само одобрените или вече завършени такива. Не искам да виждам чакащи, отменени или други. И тук виждам абсолютно всичките си заявки. Отново до справки нямат права крайните потребители. Преките ръководители могат да направят справка за своите подчинени. Специалистите човешки ресурси също могат да направят справка, както и специалистите от финанси и администрация и разбира се администраторите. И тъй като споменахме за нашата функционалност за автоматично подписване на заповедите за отпуск, в Time of Guru разполагаме с предварително зададени шаблони, които попълват автоматично информацията от всеки профил на служителя, попълват името, длъжността, периода на отсъствието и съответно за заповед бива електронно подписана благодарение на нашите колеги от Борика. Но сега мога да ви покажа как изглежда всъщност една такава електронна заповед за отпуск. Виждаме тук стандартно името, длъжността, моля да ми бъде разрешено ползването на платен годишен отпуск и периода, в който съм помолила това да се случи. Извинявам се за това. Естествено, тази информация може да бъде експортирана в Excel. А нещо много важно, което интересува всеки от отдел счетоводство, е именно месечния отчет и присъствената форма 7.6. В случая аз искам да изтегля такава за нашата организация. И в нея виждам пълната информация за месец октомври, виждам имената на всеки служител, отдела, в който той работи, позицията, както и легенда за различните видове отпуски. Виждам, че този колега е бил в болничен от 1 до 4, виждам, че някой е бил в отпуск и съответно накрая виждам тотала с отработените дни, дните от редовния отпуск и в случай, че някой е бил в болничен. А с това искам да дам и думата на нашия специалист човешки ресурси Юлия Лазарова, която ще ви разкаже малко повече за управлението на локациите в нашата компания. Здравейте! Много благодаря на колегите, че ме поканиха да ви разкажа малко повече за дистанционната работа. Темата е много обширна и много предизвикателна. Постоянно се случват промени и опитваме се да по някакъв начин да влезем в синхрон с законодателството и съответно с практиката, което, както знаете, в нашата държава е малко трудно. И поради тази причина ще си позволя да щрихирам няколко основни моменти. Няма как да обхвана абсолютно цялата материя.
Както знаем, през последните няколко години работата извън помещенията на работодателя се превърна в рутина за милиони служители, включително и за служителите в моята компания. Пандемията от COVID-19 катализира една масова миграция на бизнеса, съответно от физическата към онлайн средата и междувременно от хартията към дигитализацията. Въпреки че пандемията премина, много бизнеси постепенно се върнаха към естествения си начин на работа, към нормалното си функциониране от офис. Все пак други бизнеси запазиха дистанционния и хибридния режим на работа и все още има широко приложение за тях, включително и в България и на много места в чужбина. Вероятно сте чули, че в момента текат усилени дебати за това дали служителите трябва да се завърнат в офисите и съответно как това им въздейства. Някои смятат, че се намалява доста продуктивността на служителите и полагат големи усилия да ги върнат в помещенията на работодателя. Дори малко по-рано тази година някои световни медии си позволиха да обявят неизбежната смърт на дистанционната работа, която предвещава, че ще се случи в рамките на 3 години. Все пак трябва да отбележим, че дистанционната работа има както немалко недостатъци, така и множество предимства и съм си позволила да изведа на слайда най-очевидните от тях. Разбира се, най-голямото предимство е, че се дава една свобода на служителите и гъвкавост. Също така се спестява изключително много време, но има и недостатъци, както казах, намалената продуктивност, ангажираността, отдалечаването от фирмената култура, нещо с което предполагам, че всички се сблъскваме под една или друга форма. И също така и за самите служители в някои ситуации има осезаема липса на социални контакти и една социална изолация, която предизвиква дори и дистрес в някои форми. Преди да се впусна в малко повече детайли за промените в Кодекса на труда, които бяха въведени тази година, във връзка с дистанционната работа, ми се иска да направя разграничение между 3 термина, които виждате на слайда. Надомната работа, работата от разстояние, наричана популярно home office и така смесения режим на работа или хибридната работа. И трите режима на работа имат цялостно или частично изнасяне на работното място на служителя извън помещенията, стопанисвани от работодателя, като това може да е домът на работника или друго подходящо помещение, което той сам си е избрал. Но най-общо имаме дистанционна работа. Предполагам, че голяма част от аудиторията е съставена от колеги HR и поради тази причина бих искала да ви попитам, какво е вашето мнение? Вие за или против дистанционната работа сте и кои са най-големите предимства, пред които се изправят в вашите организации? Можете да попълните анкетата, която би трябвало вече да виждате, или евентуално да оставите коментар в Q&A секцията. Като ще ви дам няколко секунди, за да обърнете внимание на въпросите. Би трябвало вече да сте готови. От гледна точка на законодателството и на обективната действителност, трите споменати режима на работа имат съществени разлики. Първо ще разгледам надомната работа, която е учредена в раздел 8а, членове от 107б до ж от Кодекс на труда. При нея имаме изпълнение на трудовите задължения във връзка, забележете, с изработката на продукция или предоставяне на услуга в дома на работника срещу възнаграждение. Като оборудването и всички материали могат да бъдат предоставени или от работодателя, или от служителя и това е обект на договорка между тях. И съответно се упоменава в трудовия договор. Пример за надомна работа е, например, изработката на сувенири в домашни условия. Характерното за този тип договор е, че задължително трябва да се впише в него местонахождението на работното място, като се посочва точният му адрес. Друга специфика при надомната работа е, че служителят само определя началото и края на работното си време, както и разпределението на почивките, но е длъжен в 7-дневен срок, считано от датата на сключване на договора, да уведоми писмено работодателя за своя график. Втория тип работа, който е най-популярен и всъщност предполагам, че той ви е довел в този вебинар, е работата от разстояние. Тя е учредена в същия раздел в член 107 от З до П от Кодекс на труда. Работата от разстояние е работа по трудов договор, която се извършва отново извън помещенията, осигурени от работодателя на територията на предприятието или организацията, но характерното за нея е, че тя обичайно се осъществява чрез информационни технологии и се изпълнява от квалифицирани работници.
Важно е да се отбележи, че тя има доброволен характер, т.е. нужно е съгласието на служителя за преминаването от работа в офис към работа от разстояние, разбира се, с изключение на форс-мажор, какъвто имахме през 2020 година в състоянието на извънредно положение. Инициативата за преминаване от единия към другия режим на работа може да стане и от двете страни, като конкретните правила се определят в индивидуалния или колективния трудов договор, може да се случи с допълнително споразумение или съответно да има позоваване към вътрешнофирмените актове, като например правилника за вътрешния трудов ред. Важно е да се упоменат условията, правилата и задълженията на страните при работа от разстояние, редът за възлагането и отчитането на работата, както и работното и техническото оборудване, като съответно работодателят е задължен да поеме за своя сметка и оборудването, и поддръжката, и консумативите. Като е важно да се подсигури спазването на здравословните и безопасни условия на труд и също е важно да се упомене в договора или анекса, че и работодателят, и съответните проверяващи органи с предварително съгласие от служителя имат право на достъп до това работно място, независимо, че то може да е в дома на служителя. През март тази година бяха обнародвани в Държавен вестник някои промени в Кодекса на труда във връзка с дистанционната работа. Тези промени внесоха повече яснота и структура, като сега ще премина през по-важните от тях. Първата и най-съществената промяна е, че в трудовия договор задължително трябва да се посочи мястото, където служителя ще полага труд от разстояние. До сега нямаше изискване към съдържанието на трудовия договор за работа от home office, като забележете, в договора може да се оговаря повече от едно работно място за дистанционна работа и няма пречки това да са в 2 населени места пространства. Втората промяна предвижда до 30 работни дни годишно служителят може да работи от всяко друго място с изричното съгласие на своя работодател, стига да спазва изискванията за безопасни условия на труд. Работодателят не е длъжен по презумпция да уважи молбата на служителя, но ако го направи, не се изисква сключване на допълнително споразумение, което значително улеснява нашата работа. Третата промяна засяга СБУТ, като работодателят трябва да предостави на служителя информация за минималните изисквания за здраве и безопасност на труда при работа от разстояние, съответно да проведе необходимите обучения и инструктажи и от своя страна служителят се задължава да опише подробно работното място, което е избрал, за да може да се определи дали то съответства на тези минимални изисквания и да се направи оценка на риска. С новите актове се намалява отговорността на работодателите при настъпване на трудова злополука в случаите, в които самия служител не е спазил правилата за безопасност. Четвъртата промяна засяга отчитането на работата. С индивидуалния трудов договор или с вътрешен акт на работодателя може да се приемат правила, които да регламентират реда за възлагането и отчитането на работата, нещо, което е изключително важно. Може това да се случи и с автоматизирана система. Също така може да се определи съдържанието, обемът и постигнатите резултати и други характеристики на работата, които са съотносими към конкретния бизнес. Друга интересна промяна е въвеждането на право на непрекъсната почивка. Това става в член 154п, като според него служителите, работещи дистанционно, не са длъжни да отговарят на инициирана от работодателя комуникация по време на междудневната или седмичната почивка. Няма пречка обаче в трудовия договор да се оговорят специални случаи, при които е допустимо и съответно наложително работодателят да се свърже със своя служител. Това бяха основните неща, които исках да споделя с вас и сега ще дам думата на Ивет Йорданова, която ще ви разкаже малко повече за управлението на локациите при работа от разстояние. Много благодаря. Споделям си екрана. В Time of Guru работата от вкъщи, офиса, кафенето, планината и всякакви други места са събрани под един общ знаменател и това са именно локациите. Преди малко показахме как заявяването на отпуск се случва бързо и лесно с 3 клика и именно такъв е и случаят и с заявяването на работа от дадена локация. Но преди да пристъпим към заявяване, трябва първо да погледнем настройките, именно откъдето тръгва целият процес. В първия етап общи се намират всички настройки по отношение на местоработата на служителите. При клик на чекбокс локации ще имате възможност да изберете една от две опции с процес на одобрение или без процес на одобрение, като повече информация за тях можете да видите при преминаването с мишката върху иконката с въпросителя.
Локациите без процес на одобрение са тези, които поддържахме в системата до момента и разбира се, продължаваме да поддържаме, като при тях служителите имат възможност да отбележат място, на което ще работят за определен или неопределен период от време, като при този вариант прекият ръководител единствено получава информативна нотификация. При локациите с процес на одобрение могат да се залагат ограничения за броя дни, с които служителите разполагат за работа от място извън офиса. Тук също така се залагат и стъпки, през които трябва да премине заявката за локация, за да бъде одобрена. Допълнителни настройки включват добавяне и редакция на адреси от потребител, добавяне на други локации, задължително уведомяване на прекия ръководител при заявяване, възможност служителят да откаже своя собствена вече одобрена заявка, както и определяне на период за въвеждане на локации назад и напред във времето. А под ограничение, всъщност, разбираме броя дни, които служителите могат да заявят за локации, различни от тази по подразбиране в профила им, например офис. Това може да бъде седмично, месечно или годишно ограничение до хикс на брой дни. Процеса на одобрение се настройва, като се избират ролите, които трябва да одобрят заявките. В този случай, ако аз заявя работа от вкъщи, заявката ми първо трябва да премине през прекия ръководител, след това да кажем през човешки ресурси и накрая финанси и администрация да кажат тежката си дума, аз мога или не мога да работя от вкъщи. И тъй като споменах за локациите, които са заложени по подразбиране, ще използвам момента да ви покажа откъде могат да бъдат въведени такива. В ТАП организации съхраняваме информация за всички въведени локации в системата. При клик на иконката за редакция, можем да влезем в ТАП локации за съответната организация и да определим коя ще бъде тази по подразбиране, като след това се отразява и в профилите на потребителите от дадената организация. Разбира се, допълнително можем след това в потребителските профили да въведем и допълнителни локации, като Home Office и така нататък. И след като разгледахме откъде тръгва процесът, можем да се върнем към основният календар, откъдето можем и да достъпим режим локации. Като първото нещо, което ми прави впечатление на екрана, е червения кръг с числото 2 в него, който стои на бутон локации. Това сигнализира, че има 2 заявки за локации, които чакат моето одобрение. И при клик на бутона виждаме календар, който е почти идентичен с основния, през който заявяваме отсъствия. Дните, които са отсветени по окръжността, показват заявените локации на колегите, които съм добавила в своя екип. Като, например, виждаме, че за, да кажем, 8 ноември има заявен Home Office от Ахинора, Владимир, Радена, Емануела и Детелин. Дните, които са отсветени изцяло, показват моите заявки за локации. И за момента ще скрия колегите от своя екип, за да може да се види малко по-ясно на екрана. В зелен цвят отбелязваме локацията по подразбиране в профила на служител, като най-често това е офисът, а в синьо са всички останали локации. Например, Home Office, работа от друг град и така нататък, като освен името на локацията мога да видя и заложеният неин адрес. Връщам си и екипа и започваме отгоре надолу. В секция локации мога да видя всички свои заявки, които са с статус чакаща или одобрена, или пък заявките на служители, които чакат моето одобрение. В случая виждаме, че Хинора Рангелова е заявила 2 дни за периода 28 до 29 ноември, в които иска да работи от вкъщи. Мога да одобря или да откажа, като в случая ще одобря тази заявка при клик на бутон Одобри и ще откажа 3 заявени дни за Home Office на Радена Димитрова. Виждаме, че след като съм кликнала на бутон Откажи, системата индикира, че задължително трябва да въведа и причина за отказ. Там запиши и тази заявка вече е отказана. В секция Нови заявки, подразбиране се показват дните, които съм избрала, но все още не съм заявила. Например, ако реша да си заявя 30-31 декември, и искам да работя от вкъщи тогава, маркирам дните в календара, като кликна на тях, натискам бутон Заяви и отново виждам избрания период.
Това, което ми прави впечатление, е всъщност иконката с удивителен, която ми показва, че до достигане на седмичния лимит остават 3 дни, като седмичния лимит е предварително дефиниран в настройки. Ако аз съм изразходвала тези дни, които мога да работя от вкъщи, системата изобщо няма да ми позволи да заявя и тази заявка за локация. Освен периода, виждаме и падащо меню, от което можем да изберем и мястото, от което искаме да работим. При мен това е офис, локацията ми по подразбиране, както и хоум офиса. А от бутон Моите локации мога да видя локациите, които са заложени в профила ми и да добавя нова при нужда. За момента няма да го правя. Връщам се на Home Office, мога да добавя и описание, ако реша. А също така мога и да уведомя колеги, които смятам, че е удачно да знаят за това откъде ще работя на 30 и 31 декември. Като, например, Ахинора, виждаме, че името веднага се появява, след като напиша първите 2 букви от името им. С кликането на бутон Заяви, всъщност моята част от процеса по заявяване приключва и в момента заявката очаква одобрение от прекия ми ръководител. В случая това е Мария Пламенова Петкова. С бутон Заявяване мога да се върна към основния календар, а в екип виждам абсолютно всички колеги, с които работя и съм решила, че искам да знам кога отсъстват и откъде работят. Ако искам да видя само своите заявени локации през годината, съвсем спокойно мога да скрия всички останали, или ако искам да видя единствено локациите на Ахинора Рангелова, това може да се случи буквално с едно кликане на мишката. Също така мога и да разпределям по отдели и да скривам при нужда. И това е процесът по заявяване, като освен да заявим локация, също така трябва и да следим откъде работят всички. Това нещо може да се случи през справки, по локация, като първото нещо, което виждаме, всъщност е датата, която можем да си изберем, за която да се заредят локациите на служителите в системата. Ще си оставим 26-ти, като можем да видим, че 40 потребители днес работят от офиса. Имаме 9 колеги, които работят извън офиса, заедно с локацията им. Имаме 1 човек, който е в отпуск и 0 човека, които са по болнични или по майчинство. Мога директно да покажа или да скрия всички, а експорта в Excel може да бъде както дневен и месечен, така и за определен период. За целите на демонстрацията ще си изтеглим един месечен отчет по локации за ноември месец. То това, което трябва да направя, е да кликна на експорт и чакваме да се зареди. И отваряме в Excel. В справката по локации имаме 3 шита, които са обобщен за локациите на всички колеги в системата. Имаме и детайлен, разпределен по дни, както и имаме лог на заявените локации. Връщам се на първият и си намирам, да кажем, Ахинора Рангелова. Информацията, която се състои в този шит е от служебен номер, името на служителя, организация, отдел, както и позиция. Колоните, които имаме, са за наличните локации в системата, както и за различните типове отсъствия и болнични. И виждам, че за месеца Ахинора има 10 дни изработени в офиса, 6 дни, които са хоум офис и 5 дни, които е отсъствала. Като тук можем да си изберем предварително дали изгледът в справката по локации да бъде през работни дни или през календарни дни. При нас е в работни дни. Във втория шит, който е детайлен, тук отново можем да си намерим Ахинора и да погледнем нейните локации за всеки един ден през месеца. За всеки ден отново имаме разделени 4 колони, като с хик се индикира всъщност и мястото, от което е работила в дадения ден. Клетките, които са отцветени в сиво, всъщност показват неработни дни. И преминаваме към последния етап, където можем да видим доста по-детална информация за всяка една заявка за локация в системата за ноември месец. Тук отново, разбира се, си имаме служебен номер и име на служителя, но също така имаме и дата и час на заявяване, начална и крайна дата на локацията, от която ще работи служителя, както и нейното име, адресът и с какъв статус е заявката. Дали е одобрена, отказана, завършена или чакаща. Няма да запазвам справката.
И всъщност с това приключва и демонстрацията на нашият модул за отчитане на локациите. И сега давам думата отново на колегата Детелин. Благодаря. Това се приключва по-скоро и цялостното представяне на Time of Guru, съвместно с новия модул, който е за управление на локациите. Но бих искал да отделя само няколко минутки, за да ви разкажа и за останалите продукти, тъй като виждам, че някои част от вас не са запознати още с тях. Time of Guru е част от Guru семейството. Това са 4 софтуерни продукти, които могат да работят както самостоятелно, така и по-отделно. Втория продукт, който искам да спомена, това е Time on Guru, система за управление на графици и отчитане на отработеното време. Чрез тази система можем да си залагаме гъвкави смени в нашия график и също така можем да управляваме в реално време кой кога е на работа, кога му започва смяната, кога завършва и кога влиза в своята почивка. Profile Guru е система Core HR система, в която съхраняваме информация за всички данни на нашите служители. Без значение дали това са профили, обучения, представяне, придобивки, активи и така нататък. Ние пазим информация за всеки един от вашите служители от съответното им назначаване, през преминаването на няколко позиции до евентуалното освобождаване на съответния колега. Съвместно с DigiSign тези две системи правят едно електронно трудово досие, тъй като двете отново са интегрирани, а DigiSign е дистрибутор на дигитални документи, чрез който може да подписвате един електронен документ по всички налични на пазара начини, било то с облачен квалифициран подпис, с кепна флашка, квалифициран електронен подпис на флашка, на таблет или пък с нашия DigiSign усъвършенстван подпис, който разработихме през изминалите няколко години. Искам като за финал да ви благодаря за уделеното време на тази презентация. Тук може да видите нашите контакти, тъй като остават няколко минутки до 3 часа след обяд. Ако някой от вас има някакъв въпрос, може да го зададе в чата, ще се постараем да отговорим. За останалите може да се свържете с нас и да си насрочим една допълнителна среща.